Здравейте хора! Здравейте хора! Здравейте, приятели! Днес, най-накрая... След много дни. Да. Нямаме търпение да пробваме ето тези вайрал плодове и десерти в TikTok. Така, това видео е много... Excited! Много сме excited. Много е чакано видео. Много чакано видео от нас. От 2 месеца може би вече ги гледаме и нямахме търпение да ги питаме. So, just for the science. Така, айде. Мале! Счупи се. Не мога да го пробвам. А то ми бега. Ой, бе! Ще го пробвам така. Или с лъжичката. О май гот. Дай. О, има парченца. О май гот. Така, после ще ги подредиме по кое най-било най-готино. И ще ям с лъжичката. Брутално е. Майко мила. Брутално е. Защото си много културна. Майко. Айде да яш си го. Така, следващото нещо е пинат. Майко. О май гот. О май гот. Ма то не става. Айде де. Леле, гайс. Мале, хора. Айде. Искам маракуята аз. Гайс, това е брутално. Аз вече няма да бъда културна. Вяра, сега пак ще окапе. Майко. Това е много вкусно. Кое да е следващо? Малината. Дай по-неинтересните. Майко мила. Окей, this is raspberry. О май гот. То остана отдолу. Нищо, давай. Гайс. Айде. Гайс, това е amazing. О май гот. Маре, хора, заслужаваше си хайпа. Майко. So delicious. Мале, топ. Така, кое да е следващото? Айде да оставим маракуята за най-накрая. Е това. Майко, много вкусни. Ако се чудите, задължително си. Задължително, да. Заслужава си парите. Значи има ги във Франция, в Дубай. Ще ви оставя линка, къде може да ги намерите в Дубай. Ние ги поръчахме до хотела, има и доставка. В момента е 10 часа вечерта, май. Да. Така че доставят. Така, следващото нещо е бадем. It's so good. Той има иначе за Според мен солено. е това ще не. Аз нямам. Ми трябваше да има сол отгоре, май, ама... Нищо, айде. Може като да ми хапеш. Вкусно ли е? Това е богатин от пината. От тази пина.
това. Значи аз нямах търпение за маракуята и за мангото и искам да видя маракуята просто като я гледам в TikTok и се разтапям. Аз не Това много ме Аз кефи. не искам да ги изяждам, искам да си ги имам постоянно. Нали как да се зарежда пак и пак. Ама то е с peanut butter вътре. Това иначе много готино. Айде да ги рейтваме после. Накрая. Много са вкусни. Ако можеше като хапнем да се презарежда всяка хапка. Да, леле. Майко! Ако може сега да не са опитани. Добре, следващото нещо Това е орех. пекан. Орех. Много са добри хора. Леле. Трябваше да вземе една краставица да пием краставица. О, да. Като нашия... Приятел. Ние забравихме да кажем за мангото Монго. Да! Много сме Манго, тъпи. това е. Това е Монго. Да, казва се Монго. Как я гледаме за едно Ги гледаме гледаме. нещо, вау! Би ли дал своята оценка? Не и сега да е после. Накрая. Това не е лошичко. Хора, ние бяхме толкова хайпнати за тия плодове. Ние двете постоянно си пращахме тиктоци, как някой ги тества тези. Направо нямахме търпение вече да дойдем в Дубай. Нямахме търпение да дойдем в Дубай. Само да ги опитаме. Само да подчертая, че първо не намерихме сладкарница и откачихме. Защото не знаем, че има. И после намерихме в Само искам да TikTok. кажа, че аз имах огромно търпение и изобщо не исках да ги поръчваме тия неща. Според мен ще беше супер безсмислено, но... Айде маракуята! Сега си осъзнавам Грешката! Да. And finally, the passion fruit. Която кака мислеше, че е папая. Не маракуя. Много е студено на зъбите. Добре, тия не са ли сладоледени вътре? Май малината и това са сладолед вътре. А другите са обикновени. Мале! Това е кисело и е ледено на зъбите. Май не трябваше това да е за накрая, трябваше да е монгото за накрая. Да, иначе. Мале. Ама... доста си е киселко. Вяра, дай ти малко по-културно, че ние двете. Но той е много студен. С салам ще се оклепе това дете. Много е студено на зъб. Очаквах нещо по-добро, не се. Много ми харесва. Много обичам маракуя, имах само да много подчертая, големи че- очаквания. Ама това си е сено истинска маракуя. Вяра! Внимавай с бебето ми. Това не си бе. Значи, Лилис аз бейби. нямах търпение за маракуята, защото аз любимия ми плод е маракуя. Значи, мога да вземам по 10 маракуи на ден. Така че ми харесва. Аз си го харесвам. Добре, сега дайте да рейтвам. Искам пак да пробвам монгото му. Вяра, дай ми лъжичка. Значи, монгото е хубаво, но може би на първо място. Според мен е на първо място... Ето това. Бадема, да. Да. И аз съм за бадема. Значи, на първо място рейтваме бадема. На второ монгото. Разбира се, нали? То е вкусно. Обаче има... Малко е странно. Обаче не е странно. Просто то от една хапка и не можеш да разбереш точно. Да. Ма е вкусно. Ня пробвай пак. Според мен това сигурно са на последно място. Ореха. Не, на мен ми хареса ореха. Според мен на последно място е маракуята, защото е много кисела. Обаче, сено си ядеш истинска маракуя. Така. Значи, моите оценки са: на първо е бадема, на второ е на второ е монгото, на трето е... А маракуята ти? Чакай малко. Да, аз я забравих. Значи тя е преди монгото. Тя е на мястото на монгото, да, монгото е след нея. И после са на четвърто това, на пето това и на шесто ореха. Да пробвам бадема.
То от една хапка не може много Но са много вкусни хора. Заслужава се да си ги вземете наистина. Аз съм очарована. Значи аз ги рейтвам така. Първо монгото, след това бадема, след това е фъстъка, след това малината и не знам кое, те въобще не ми харесаха пешенфрута и ореха, нещо въобще не ми харесаха. Ореха все едно не се беше разтопила захарта и много хрупкаше захарта един вид. Между другото, аз чаках малината да е по-гадна. Тя беше много хубава. А малината е много готина. Да, аз чаках да е гадна. Аз очаквах мангото да е по-хубаво. Между другото, и за мангото имахме много високи очаквания с тебе. Аз мангото си го сложих на първо место. Аз имах много високи очаквания за мангото, обаче като го опитах, мисля, нали, хубаво беше, ама не беше нещо вау. Нали? На мен това манго ми е много по-готино от сладоледа и мисля по-оправда очакванията. Е по-готино, но... Оправда се ми даже напълно очакванията. Аз чаках нещо по-вау, в принцип от мангото, но пак става. Това е моята оценка. Дайте малко пак манго. Добре, гайс, значи препоръчваме ги ви. Наистина, хора, не с 2, а с 10, даже колко сме ни 6. Заслужава си да си похарчите парите за колкото и да е, заслужава си. Да, между другото, за тези, колко са? 3, 6. Платихме около 220 дирхама, което е около 110 лева, мисля, че. Или май беше повече от 220 дирхама, не съм много сигурна. Може би да е било и 200 и... Да, защото платихме и за доставка и някаква такса там. Ама то реално по-добре да си поръчате, защото доставката не е много скъпа. Тя някъде около 7 дирхама, това са 3-4 лева. Това е много по-изгодно, отколкото да се разходиш. И да, отколкото да идеш с такси. Плюс това те са студени и ще се разтопят. Примерно ако вие искате да се преведе си и хапнете вкъщи, така че... Имаше и други вкусове в сайта, имаше ванилия. Да, имаше ванилия, имаше кокос. Значи ванилия, кокос. Лимон имаше. Лимона май не беше от тези, дето са сладките. Значи има още едни пак такива, само че те са си май плодове вътре напълнени. Едните са вътре пълнени, защото ананаса май си е истински ананас, вътре пълнен. Имаше шамфастък. И обвивката май му беше от форми или нещо от сорта. Също има авокадо. Така че има много разнообразие. Да, има избор. Сега ние сме взели тези, защото това предпочитаме, но ако си ви искате нещо друго, може да си вземете и различни вкусове. Аз сладоледените не знам дали бихме си ги взели. Много са студени. Това, нали, те вече са сладоледени. Ама не, те са пак от същата категория. Много са студени. Тия са по-меки от тези. Да, това наистина е много студено. Има разлика. Това е студено и като сладолета, това не е. Може би това е било по-замразено. Не знам. Но реално си заслужават наистина. Ама... Той монгото е много студено на зъбите. Не, то не е толкова колкото маракуята и маракуята е много студена, да. Да. А за хората чувствителни зъби. Като мен. И мен. Мале, монгото е die for it. Наистина имах по-големи очаквания за монгото. Аз като го гледах как го ядат и наистина имах по-големи очаквания. По принцип, десертите с монго дават един много такъв натрапчив вкус, докато това е много лекичко, такова приятничко и си е с истински парченца монго. Да. Ето и маракуята е с истински, малината е с истински. Монго! Не се казва манго, казвайте му монго. Аз пък ще си ям маракуята, като не я харесвате. Аз я харесвам. Много готинка. Бъди по-културно. На мен интересува. Ще бъда по-културно. Мен ми харесва това, че съм пак да пробвам маракуята, ама нещо като я разчупиш и вътре има реално... Виж как е замразено. Да, той мангото има реални парченца, пък това си има peanut butter вътре. Фъстъка. Между другото, малината, където е обвивката, май е с шоколад. Има някакви шоколад. Ама то те всичките са май с шоколад отгоре. Мен ми харесва, че маракуята е кисела. Много ме кефи. Аз много обичам фъстъчно масло. И аз. Това ще кажа преди. Плюса на това е, че и с фъстъчно масло и е много вкусно, но за хората, които обичат фъстъчно масло. И вътре май с някаква бисквитка. Малината ми напомня, понеже ми напомня на един сладолед, който идях през детството с малина и повече и спряха да го произвеждат и да го продават. И много го търсех, обаче така не бъде. Много са вкусни хора. Леле, топ. Бих си поръчала още 100 пъти. Да.
Май утре пак ще поръчваме. А между другото, това имаше ванилията, забравихме да казвам. Аз казах, да. че има ванилия. Тя Но ама ние не изглеждаше- сме фенове на ванилията. Ванилията изглеждаше най-непривлекателно. Да, реално. А и аз не обичам много да Обаче се много и не с ванилия. рейтват също. Мгм. О май. Не бях аз. О май гот. Много ме кефят хора. Много съм доволна съм. Я пак да пробвам. От толкова време се каним да ги пробваме. Да, ние сме толкова щастливи, Да. да не го показваме. Те като дойдоха и ние откачихме. То там маракуя не е замръзена, не може да си Да. вземеш от Ама нея. малко да я изчакаме, май. Аз какво да ям друго? Оставям ви ореха на вас. Хора, много съм доволна. Ама той бадема е също с бадемово масло. Те са, мен ми харесва, че са с реални продукти, а не са Да. измислени. И си са реално Леле. направени. Леле, Много гайс. са готини хора, наистина. Много Да, се е яд. Мале, който идва в Дубай да си вземе задължително. Да. Жалко, че не може да си ги вземем за България. Да, ако в България имаше такова. Леле. Ще сме 300 кила, иначе вече. Мгм. Ние, откакто сме дошли Всяка тук, вечер ядем нещо различно. не сме се спряли да Да, ядеме, да. хора. То не бяха сладоледите манго. Близалки. И ягоди с дубайски шоколад. Да, ягодите с бабски шоколад, иначе те бяха много готини, на мен много ми харесаха. А между другото, от тези сладоледчета, ние пробвахме праскова, манго и авокадо. Авокадото беше много готино, защото вътре самата костилка се едно беше шоколадова и вътре имаше такива пукащи бомбони. Ама шоколада беше ефтин. О, шоколада, да. Обаче сладоледа беше готин. Беше като шоколадите от едно време. Ама, ако обвивката беше пластмасова, ако и обвивката се ядеше, ще е много готино. Маля, аз се окъпах. Добре, гайс, ние сега ще си доведеме тези неща. Да, нямам търпение да изключим вече камерата, да си ги ям на спокойствие, да се омажа като прасе. Това е, гайс. Чао! Чао! До следващото включване! До следващото хранене!